Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Оправдаха се предупрежденията за локално интензивни валежи, временно силен вятър и градушки. От измерените в станциите количества за последните 24 часа най-голямо е това в Златоград, област Смолен, почти 40 литра на квадратен метър. Нова валежна обстановка се очаква в края на деня. Причината – пореден студен фронт, но в следобедните часове ще бъде слънчево, ветровито, с максимални температури между 26 и 31 градуса, в София – около 27. При вечер ще завали първо в северо-западна България, а през нощта валежи и гръмотевици ще има на много места в западната половина от страната, по-значителни, придружени от гръмотевични бури и локални градушки в северо-западните и в планинските райони на Централна България. Код жълто е обявен в областите Видин, Монтана, Враца, Ловеч, както и в София област. Утре валежната зона ще се премести над източна България, а над западните райони ще бъде слънчево. Максималните температури ще се понижат и ще бъдат между 23 и 28 градуса. В София около 22 градуса. Вятърът ще създава усещането за още по-хладно от действителното време. По Черноморието превалявания и гръмотевици ще има главно по северното крайбрежие. Ще духа доумерен северо-западен вятър, максималните температури ще са между 26 и 29 градуса, температурата на морската вода е 25-26 градуса, а вълнението на морето ще е 2-3 бала. Валежи от дъжд се очакват и в планините, а по най-високите части на Рила и Пирин и от слаб сняг. В отделни райони, главно в Централна Стара планина, валежите ще са значителни по количество. Ще духа умерен северо-западен вятър. През следващите дни отново ще бъде предимно слънчево с вероятност за следобедни превалявания в четвъртък, а максималните температури бавно ще се повишават. Това е прогнозата за времето. Приятен следобед!